Това си е завърване с една децетка на тясно. Само че чакай сега да го грундирам, искам на дълбокия сумно. Единият пак имаш метър. Не знам на колко сантиметра е. Ето беше 50 цента на 4 сантиметра, ама стана те на няколко. Това глава малко само ще е навън. Той е по горната част, там да се знае. Все пак е малко тънчено. Това ще го, ама то сигнал го изтърваш, той дълбок, ако се натърка не го изтърваш, гаранция. Това беше май на 30, не знам, трябва да питам.